Хоризонт. Нощен хоризонт. Уважаеми слушатели, в първия час на последния ден от годината вие сте с предаването «Нощен хоризонт». В следващите часове телефоните ще бъдат отворени за вашите обаждания, за да чуем с какво ще запомните 2016-та в личен и в обществен план. Къде и с кого ще посрещнете новата година и какво очаквате да донесе тя? Поканили сме, разбира се, и гости. При нас вече са певците от група Спектрум. Това са Боряна Йорданова, Наско Кулински, Янко Янков и Константин Бейков. С нас няма да бъде петият член Мария Димитрова. Надяваме се обаче тя да може да ни слуша. Добре дошли, казвам на моите гости. Здравейте. С какво ще поздравим слушателите за начало? За начало ще изпълним един наш аранжимент на една добре позната, може би, за някой българска песен «Конски вагон». Всъщност, еврейска песен в български вариант. Слушаме. Прощавай, София, с Диана брат и Кино Капитол. Объркани сам, къде съм не знам, защото вагонът няма джам. Акапелно в ефира на Нощен хоризонт нашите гости група Спектрум. А на пулта е Орлин Проданов, редактор е Пламена Бачийска, музикален редактор е Радослава Топалова, пред микрофона Майя Танчева. Because you know I'm all about that bass, about that bass and no trouble. I'm all about that bass, about that bass and no trouble. I'm all about that bass, about that bass and no trouble. I'm all about that bass, about that bass. Yeah, it's pretty clear, I ain't no size two, but I can shake it like I'm supposed to do. 'Cause I got that boom boom that all the boys are chasing, all the right junk in all the right places. I see those magazines working on Photoshop, you know that stuff ain't real. Come on and make it stop. If you got beauty, then raise them up, 'cause every
da do the da. My mama, she tell me, don't worry about your size. She said, boys, I got a little more booty to hold than I. You know I won't be no stick figure, silicone Barbie doll. So if that's what you're into, then go ahead and move along. Because you know I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass. I'm bringing booty back. Go ahead and tell those skinny ladies that. Nah, I'm just playing. I know you think you're fat, but I'm here to tell you every inch of you is perfect from the bottom to the top. Hey, my mama, she told me. Because you know I'm... Нощен хоризонт. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass, no treble. I'm all about the bass, about the bass. 02-963-15-65 и 02-93-36-743 са телефоните в студиото на Нощен хоризонт. Активен е скайпа ни, Нощен хоризонт, една дума на латиница. Отворена е страницата ни във Фейсбук. Боряна Йорданова, Наско Кулински, Янко Янков и Константин Бейков сложиха начало на предаването с тяхното акапелно изпълнение. Група Спектрум съществува от 4 години, но непрекъснато променя състава си, докато стигне до сегашния формат. Разкажете ни за това. Ами, започнахме всъщност като мъжки квартет. Трите момчета, които сме тук, и нашия колега Явор Зунов. Янко всъщност ни събра, той може би може да каже как така му дойде идеята. Впоследствие поканихме... Попяхме малко така, но решихме, че искаме повече разнообразие, женски гласове, и поканихме четирите момичета, които, сред които беше и Боряна. И в последствие вече промени се малко концепцията, промени се репертуара, започнахме да следваме така различни идеи от спрямо началото. И затова се промени състава. Станахме по-малка група. Сега сме три момчета и две момичета. Тези, които изброихте. Мария Димитрова е петия човек. И сме в този формат. Женските гласове с какво промениха звученето?
на групата? С какво го обогатиха? Аз слушах в захлас изпълнението на Боряна. Ами, те дават... Първо, те увеличават много диапазона работния, в който може групата да звучи, и вече има една много по-богата палитра, с която може да работим. Всъщност, Боряна беше първото момиче, което поканихме да се присъедини към нас. Аз тук искам да кажа, че няма нищо случайно в нашето първо събиране като квартет, тъй като ние с Янко сме от един курс, заедно сме завършили Музикалната академия, и още в началото, когато се събирахме така на различни купони, ако щеш, усетихме, че имаме така сходен поглед върху музиката, харесваме едни и същи неща. При Кожо специално пък също няма нищо случайно, тъй като той добре проучва хората, които го заобикалят, и приятелския си кръг, ако щеш. Добре ни е проучил всеки един от нас, преди да се свърже с нас. Такъв беше случай с Боби. Прослушва различни записи, гледа изяви, харесва конкретния човек. Той се сме, обаче това е самата истина. Така, да. Коси е доста педантичен, бих казала. Не случайно пробира хората. Да. Ще ми позволите да кажа в ефир нещо, на което станах свидетел преди малко. Първо, поздравяваме Боряна Йорданова с нейния рожден ден. Благодаря. Тя донесе бомбони, а вие тримата и донесехте подарък. Беше много мила сцена. Личи си, че сте големи приятели. Кажете сега, с какво да я поздравим с ваше изпълнение, кое да бъде то? Ами ще чуем California Dreaming. Това е от нашите по-първи аранжименти, които така в по-голямата формация още, и беше любима наша песен да, тогава. По случай 20-я рожден ден на Боби. Честито, да бъде жива и здрава. Нека да чуем песента. All the leaves are brown, and the sky is gray, I've been for a walk, on a winter's day, I'd be safe and warm, if I was in L.A., California dreaming, on such a winter's day. Church, I passed along the way. Well, I got on my knees, and I pretend to pray. You know the preacher likes the cold. He knows I'm gonna stay. California dreaming on such a winter's day. I didn't tell her, I could leave today. California dreaming, such a winter's day. Уважаеми слушатели, очакваме ви на телефони 02-963-15-65 и 02-933-36-743, за да ни кажете дали вали сняг във вашето населено място, как се готвите да посрещнете новата година, дали ви харесват изпълненията на нашите гости от група Spectrum. Тук при нас са Боряна Йорданова, Наско Кулински, Янко Янков и Константин Бейков. Представихме групата, пяха на живо, чухме техен запис, който те са донесли. И сега да ни кажете за тези от нас, които не са музиканти, какви гласове има в ансамбъла, кой с какво допринася? Янко. Има високи и ниски гласове.
Момичетата от самото начало са много силно звено сред нас. Те са певици, като Боряна, като Весела Морова. Така ние нямаме толкова практика и опит и години така на сцената, но нашата сила пък са аранжиментите. Освен това и ние репетираме така с микрофони, пеем от година и нещо вече и напредваме. Бас, баритон, кой как е? Аз съм бас. Константин е бас. То си личи, аз съм тенор. Тенор. Баритон. На баритона, Янко. Добре, имам един слушател. Може да го чуем и ще продължим разговора си. Здравейте. Здравейте, чуваме ли се? Чуваме се, вие сте. Да. Много ми хареса групата. Радваме се. От Червен бряг. Да, откъде се обаждате? От Червен бряг. Да, Племенско. Да. Защото има няколко Червен бряг. Три. И много, много ми хареса групата. Сега ще чуете изпълнение в различни стилове, но за тях ще стане след мъничко дума. Кажете ни в Червен бряг, какво е положението с времето? Ами времето е около 20 см сняг. 20 см сняг. Дано не създава проблеми. Не, не. Болези се. И това е. Кажете и къде с кого ще посрещнете новата 2017-та? То малко остана, по-малко от 24 часа. Е, нема и толкова. Аз вчера бех рожденник. Честито тогава. Да. Честито. С една песен ще поздравим ли слушателя? Разбира се. Добре, следващата е за вас. И какво казвате за новата година? Чувате ли ни? Чува. Аз съм музикант и аз. Да. На китара свира. Но така, домашна обстановка само. Добре. Ами весело посрещане ви пожелаваме. След мъничко това изпълнение, което ще пуснем на група Спектрум е за вас. В неделя има едно предаване, обаче от скоро време, като има мачове, не знам дали го има, защото го отменяват заради мачовете. Нашата песен е за вас и нещо такова. Ще го има. Да. Ще го има? Ще го има, да. Добре, да се обадя тогава. Да. Благодарим ви много за това обаждане. Хубава нова година и всичко най-добро през следващата. Ами, кажете ми сега, аз усещам така, кой е лидера между вас, кой е водача, ама си нямате началник, художествен ръководител. Това е един сложен въпрос, защото от една страна основателят, да се каже, то човека, който събра групата, е Янко. И той събра момчетата. След това те някакси малко неофициално декларират на мен така лидерското място. Обаче пък аз не съм много съгласен с това, защото мисля, че в групата, особено в този формат, в който сме в момента, и така сме всъщност от година и половина, квинтета, всеки в групата има някаква специфична роля. Стана дума преди малко, че момичетата са певици и така Мария, например, е много така натиса с фолклора. И когато тя дойде при нас, много напреднахме с смесването между фолклор и джаз. Боряна е много натиса с мюзикъла, с свинга, с този вид акустичен поп, който така е много модерен. Момчетата, освен мен и Янко и Наско, много добре се справят с аранжименти, с аранжиране. Те и двамата са много добри инструменталисти. И по някакъв начин в нашата работа всеки има някаква роля. И затова не бих казал, че има така някакъв изявен лидер. Може би това е грешка, не знам. Значи да обобщим жанровете. Поп, джаз, фолклор. В общи линии това. Това покрива, да. Или да. World, както е модерно да се казва в момента. Това може би слушателят от Червен бряг, който е музикант, ще го разбере най-добре. С какво да поздравим слушателя? Ще чуем сега един спиричуал. Ние преди известно време много наблягахме така на този жанр. Смесвахме това госпел звучение на наши любими групи като Take Six, Boys to Men, такива черни
изпълнители в този жанр Наско направи този аранжимент Operator. Всъщност един от първите аранжименти, които пробвахме заедно и като квинтет още в началото. Да. За всички, които не спят тази нощ. Слушаме. Operator, give me information. Information, give me, long distance, long distance. Faith is the exchange. Heaven is the street and Jesus is his name. Operator, operator, information, information. Please give me Jesus on the line. Oh, operator, information. Tell me why, oh, operator, operator, information, information. Please hurry, yeah, if you can. To get me on the line, my program, program guy. Operator, operator, information, information. Please give me Jesus. Наши гости са група Spectrum. Нека да чуем кой пее в това изпълнение. Да, тези записи, които чухме досега, са от първия период на групата, за който споменахме. Когато сте били с други хора, в друг формат. Ами, освен, да, наш четиримата... Петимата. Да, петимата, макар че Мария всъщност Мария не беше тогава. Да, бяхме с... Майя Вълчева беше сопран с Борянка заедно, Весела Морова, чуват се тези слова така с негърски елемент, Димана Тодорова и Явор Зунов, който също беше така от основателите, който беше от основателите на групата. И в този формат ние продължихме почти, мисля, че 2 години да пеем. И тогава тези записи направихме като така естествено продължение на нашето сътрудничество с Българското национално радио. Ще кажем и за това, да, че вие сте получили една награда от нас и трябва да ни кажете дали все още е ценна за вас. Но чухме западна музика в ваш аранжимент. Но започнахме с едно много хубаво българско изпълнение. Тая линия продължи ли във вашето творчество? Ами той има връзка и с съвместната ни работа и с Българското национално радио, тъй като 2013 година, след като спечелихме конкурса на Българското национално радио Нови гласове, нашата специална награда, освен записи в първо студио на Националното радио, беше едно много, така бих казал, плодовито сътрудничество с музикалния продуцент Майя Райкова. И по нейна линия всъщност ние имахме идея да направим аранжименти на доста български песни, позабравени, популярни, по текстове на известни наши текстописци, което ни тласна в тази посока положително да направим много от тези позабравени песни. Любопитно ми е, че
наистина, като нямате художествен ръководител, нямате диригент, как стигате до консенсус? Няма кой да се наложи в избора на музика, в начина на изпълнение. Един друг ли се критикувате, поправяте, съветвате? Какво се случва? Със сигурност имаме доста творчески така спорове. Понякога леко се поскарваме, но в общи линии винаги успяваме да намерим някакъв консенсус. Понякога се налага нещо да го пробваме и да видим става ли, работи ли, не работи ли, но така дълбоко мисля, че споделяме всички виждането, че най-добрите неща се получават, когато има различни гледни точки, различни погледи, и мисля, че това нас изцяло ни обогатява, това, че наистина всеки глас има значение, мнението на всеки има значение, и дори понякога сцената на метода проба грешка, мисля, че това като цяло е градивно и работи за нас. А кой от вас е с най-голям опит? Всеки има различен опит, просто по-скоро. Различен, да. Допълваме се и с годините може би сме свикнали да не си се сърдим един на друг, когато се поправяме, и всеки един чува странично и преценява. Това е, да, един дълъг период. Бих казал, че за да стигнем така до тук, сме изяли известно количество хляб. Да, аз усещам, че всеки от вас има, и вие го споменахте, предпочитания, да, интереси към различен стил. Може би там само творческите виждания, търсения. Но ни обединява това, че изпитваме удоволствие от това, което правим, и за напред ще е така. Като характери и вкусове сме, освен че сме се напаснали, сме изходни в голяма степен. Това сечение на равнините не е малко определено. Това е много важно. А гласа на дамите чува ли се, доминира ли? Защото като видях как уважавате Боряна, предполагам, че това е в работата. Така ли е? Разбира се, как. Ние сме откровени. Ама нека тя да каже. Доста добре се познаваме и сме откровени. И всеки знае в какво е силен, и другите му дават това право. Има нужда всъщност всеки да изяви това, в което е най-добър. И го правим. Да, в общи линии си знаем на кой къде му е силата. Нали, примерно аз в посока на аранжиментите не се чувствам достатъчно, нали, така навътре с нещата, и там изцяло им се доверявам. И затова всъщност съм много благодарна, че живота ме срещна с тези хора, защото това да изградиш доверие към хората, с които работиш, не е лесно и не е нещо, което се подразбира. Те са го заслужили, нали, съвместна ни работа, и мисля, че всеки има нещо, в което е незаменим, нещо, което допринася, и което другите имат доверие, че този човек наистина така, как да кажа, по-навътре в нещата. Какво да избере нашият звукорежисьор от музиката, която сте донесли? Да чуем. Какво изпълнение като заглавие? Понеже Наско спомена за така сътрудничеството с Майя Райкова, с радиото, с тази линия с българските песни и българската музика, преди 2 години участвахме в големия проект на радиото BG Rock Symphony. Да. И там с симфоничен оркестър на радиото изпълнихме класиката Бяла тишина, и предлагам сега да я чуем. Късен клярус над нас прелетя, пързи спомени в рака препуснаха, и подирихме пак любовта в топлината на устните, но намерихме само една тишина. Беше тихо в нашите сърца, беше тихо в очите. Стояхме с тъжни лица,
02-963-15-65 и 02-933-36-743 са телефоните на Нощен хоризонт. Нощен хоризонт е една дума на латиница, адреса ни в Skype. Отворена е и Facebook страницата ни. От името на слушателите ще си позволя да благодаря на група Spectrum за това разкошно изпълнение на Бяла тишина заедно с симфоничния оркестър на Българското национално радио. Боряна каза, че оставя на момчетата аранжиментите. Кой ги прави? Ами всеки един от нас прави аранжименти, като че ли няма нещо като процентно съотношение. Mm-hmm. Някой си харесва някоя песен и дори по самоинициатива често се аранжира, както е в моя случай всъщност. Друг път нещо, което се налага, си го разпределяме като задачи. Хубаво, че всеки от тях си има свой стил. И някакси, да, и така като примерно дойде идея за някоя песен, горе-долу се усеща, нали, в, така, в чии ръце. Кой ще направи? В чии ресор ще е. Да. Имаме слушател, нека да чуем и него. Здравейте, вие сте. Не е изчакал слушателя. Стремите ли се към оригиналност? Искате ли да сте различни? Да сте разпознаваеми? О, разбира се, да. Определено, да. И по повод и на това с аранжиментите и бих казал авторския поглед върху нашата музика е много силно застъпен. Понякога чрез някоя обработка на песен се постига съвсем ново, абсолютно ново звучение, нов облик на тази песен. Имаме и вече и авторски опити. Янко написа преди време една песен, която си изцяло авторска. Наско също пише, макар че с групата още не сме правили. Ето има на къде. Другото, което е много важно, много се стремим да застъпваме тая линия на комбинация между поп, джаз и фолклор, която е интересна както за България, така и за чужбина. И така като съм пускал на приятели мои от чужбина, така ценители на тая музика,
наши обработки, посегателства върху фолклора, на тях им се вижда много интересно и казват, че такова нещо не са чували. Което за мен е много важно, защото в нашето време всеки прави всичко и имаме какви ли не примери за прекрасно изпълнени, аранжирани и поп-парчета, и джаз, сол, фънк. Това е музиката най-вече на Америка и на така американската култура. А пък ние имаме нещо оригинално и ново, което може да се поднесе по по-слушаем и интересен начин за по-широка публика. И това е. Сега ще чуем как се приема от аудиторията. Ние, здравейте, вие сте, имаме слушател. Слушаме ви. Здравейте, обаждам се от Стара Загора. Един почитател и приятел на група Спектрум. Здравейте, Даниеле. Привет, здрасти. Искам да използвам момента да им пожелая още по-успешна 2017, тъй като вече е края на 2016 година. И да се утвърди един постоянен и успешен състав на групата, защото това е много важно, за да продължават да се развиват. Много ви благодарим. Кой е това? Това е Даниел Николов, който е... той е възпитаник на Надя Тончева. А Надя Тончева пък е участник така от основателите и певиците в група Траяна. Даниел и още няколко негови съученици от музикалното училище в Стара Загора имат подобна формация капелна и за нас беше голямо удоволствие да открием, че има още такива хора. Дали... Особено толкова млади. Дали Даниел още е на телефона? Да. Добре, Даниел, една оценка, подадахте им пожелания за успешна нова година, една оценка за бъдещето им, една проекция. По-напред да погледнем. Към коя сцена да се стремят? Докъде могат да стигнат? Разбира се, че трябва да се стремят към световната сцена. Всички музиканти смятам, че никога не са се отказвали от нещо, да постигнат нещо по-добро. Няма край на развитието. Ние сме тръгнали по техния път и следваме техния пример, така че... Добре, кажете ми само, в Стара Загора сняг има ли? Няма сняг. В Стара Загора няма никакъв сняг. Къде и как ще посрещнете новата година? Без сняг, разбира се, ама... Нова година в Казанлък, може би с сняг и приятели. Добре, хубаво посрещане ви пожелаваме и на вас всичко най-добро през новата година. Зарадвахте моите гости с обаждането си. Да. Благодаря ви. Благодарим много. В кой жанър се пее по-лесно и в кой по-трудно? А така. Аз не мисля, че можем да ги разделиме на лесни и трудни жанрове. Всичко зависи от конкретната песен и задачите, които така си поставяме в тях. Всяка песен би могла да е по-сложна или по-лесна, но това не трябва да е целта всъщност. Борбата е да е красива музика. Борбата е да е красива музиката. Красива музиката. Това е разкошно определение. С колегите си поделяхме за два аранжимента. Един на Кирил Тодоров, оригиналния на Янинко, а другия на Йова, на Ева Квартет, на Гергана Димитрова. Че те се пеят сравнително лесно. Не можем да си обясним. Това показва, че са майсторски направени аранжиментите. Те са си, направо авторски композиции. Да. Това аз исках, стана съвсем дума и Даниел както се обади. Това е така едно течение в българската музика, което съществува и преди нас. От преди 30-ти на години група Траяна, Кирил Тодоров, за който спомена Янко, е ръководителя на група Траяна, които са били подобна на нас акапелна формация. По-скоро ние сме подобна на тях от Стара Загора. И двете дами от група Траяна, Лиляна Дойчева и Надя Тончева, работят много активно с деца и с младежи. Както казах и Даниел и тяхната формация, те са възпитаници на Надя Тончева.
Ние пък отскоро имаме огромната чест и удоволствие да работим заедно с група Траяна по съвместен проект, може би по-нататък ще разкажем. След новините в един ще ни разкажете кое от вашите изпълнения или от вашата красива музика да пусне сега нашия звукорежисьор. Сега ще чуем Рапсодия Вардър, понеже стана дума за Траяна. Това е една много характерна тяхна обработка, важна и значима. Обработка на Кирил Тодоров в изпълнение на Траяна. Ще ни бъде много приятно да я чуем, а слушателите, които искат да се свържат с нас след новините в един, могат да го направят на телефони 02-963-1565 и 02-933-6743. Отворена е страницата ни в Фейсбук, скайпът ни е Нощен хоризонт, една дума на латиница. Обаждайте ни се от страната и от чужбина. Кажете ни дали ви харесва музиката на група Spectrum. Подкрепете тези млади хора, които правят наистина красиви неща. Кажете ни къде и с кого ще бъдете на нова година. Don't be
02-963-1565 и 02-933-6-743 са нашите телефони, за да се чуете с гостите ни група Spectrum. А сега чухме музика на Take Six. Вярно ли е, че сте пяли пред музикантите от тази група? Полегнала Тодор. Да, вярно е. То беше по-рано през тази година, в началото на лятото. Част от нас отидохме с други наши колеги, които се вълнуват от тази музика, да ги слушаме в Румъния. Видяхме, че имат концерти, понеже шанса беше уникален от щатите да дойдат толкова наблизо, и отидохме да ги гледаме на фестивал. И като свърши техния концерт, по уникален шанс, макар че повечето от тях се прибраха, но така успяхме да се срещнем с тях долу пред хотела техния, където бяха отседнали, и ми спяхме, полегнал е Тодора. Реакцията?
Те много се развълнуваха и изобщо хората реагират на българската музика по винаги, може би по един и същи начин, с голямо въодушевление, с така учудване и радост, че такова нещо съществува и то е толкова красиво и въздействащо. По-трудно ли се пее капелно? Защото като има инструменти, един инструмент покрива гласа, може да го замести, нали, той сам по себе си си изпълнител. Трудно. Капелното пеене има повече изисквания към... поставя повече изисквания към певеца. Защото с инструмента имаш... така, можеш да се сравниш с него, можеш да се настроиш по него, докато гласовете... когато само гласове, трябва наистина да имаш много точен слух. Това е ако стане гав, стават ли такива неща? Може да става. Той си инструмент и си става гав, така че никой не знава. Да, но тогава музиката свири и някакси нещата по-не се усещат. Тук как е помага? При нас продължаваме да пеем и където завършим. Оставате на Константин, който поддържа темпото с неговия бас. При капелното пеене е много важно човек да разчита на вътрешния си слух. Имали сме такива много интересни случки, когато пеем с инструменталист и ако леко ни изневери този наш вътрешен слух, в един момент се свирва инструмента и се оказва, че стровеца ни е различни от кухнята. Така че е много важно вътрешния слух да работи. Наско Кулински, Константин Бейков, Янко Янков и Боряна Йорданова, една от двете дами в групата, другата е Мария Димитрова, която нямаше възможност да дойдете. Де, това са нашите гости от група Spectrum. Добре, чухме, че имат аналог вашата група у нас. Това е група Траян от Стара Загора. А зад граница? Зад граница вдъхновителите са много. Аз лично... Аз като че ли така най-много съм се така отдал и по-скоро съм се заровил в това да слушам такива групи, но Manhattan Transfer, макар че те не са изцяло акапелна формация, но са така, общо взето еталона за вокална джаз група, който може би почти всички знаят. Чухме Take Six, сега особено нашумяли са Pentatonix, те са така модерната визия, комерциалната на капелната музика, гласове и битбокс. Swingle Singers. Много са. Работили сте и с големи български композитори. За вас някой създава ли нещо специално? Или още не? Може би все още не. Все още не. Имахме невероятната възможност приживе да работим дори с Александър Бразицов. Да запишем две негови песни. Пак съвместно с Българското национално радио. Както и съвместни участия с популярни български певци от ФСБ, Штурците, Мими Иванова. Да. Добър вечер, пише ви Станчо Станчев от град Стара Загора, това в нашия скайп. Също имам честа да познавам група Spectrum и не само. Бих казал, че за краткия им сценичен живот са изградили собствен стил, който формира не просто фенове, а последователи. Абсолютно съм съгласна, аз вече съм им почитател. Всеки, който ги е чул или гледал, ще го потвърди. Искам да ги питам. Има ли по-голямо послание в музиката им, освен майсторското и естетско изпълнение? И какво намира всъщност всеки в групата? Янко? Ами, аз преди години не мислех, че така, но за сравнително бърз период озрях колко е важно посланието и смисъла на текста. И музиката за мен не е просто изкуство, което не служи или е самодостатъчно на себе си, а той има мисия и служи на хората, на нещо по-висше. Нашата песента, която аз написах, нали, за нашата група, така, текстът е много важен. Нали, мечтата ми е да достига до хората и да ги провокира. Нали, да. Както и всеки човек, който пише текстове. Имаме слушател, нека да го чуем, за да не ни чака и ще продължим. Здравейте, вие сте. Здравей, Мая. Здравейте на гости. Чуваме ли? Здравейте. Чуваме ви, да.
юдейската царица. Добре, благодаря ви, само кратичко ми кажете, имате ли въпрос към гостите ми, харесват ли ви изпълненията им? Благодаря за еврейската песен в български вариант. Пожелавам на гостите успехи, ако срещнат трудности, да погледнат нагоре. Благодаря ви за обаждането. Добре, група Спектрум. Сега, музикалният свят е електронен. Музиката се прави с компютърите. Дори няма нужда и от инструменти. Какво е мястото на капелното пеене в нея? Връщаме ли се към автентичното в музиката? Защото сега всичко натурално и автентично става изведнъж много модерно и хит. Всъщност и акапелната музика импонира на тези съвременни техники за използване на все повече синтезиран звук. Той е застъпен и в акапелната музика. Слагат се, добавят се различни ефекти към вокали. Така че тя звучи доста по-модерно, отколкото е звучала и допреди 20-30 години. Сега искам да я чуеме автентична и на живо тук в студиото. Какво ще ни изпълните? Стана дума за Александър Бразицов. Това е една негова песен «Боси времена», която е известна и в изпълнение на Орлин Горанов и също на Богдана Карадочева. Но сега ще чуете акапела. По текст на Богомил Гудев. Да. В сърцето нося уличка една. Там се гонят боси други времена. Там светът търкаля, топка от парцали и стъкла троши. Там запяват птици, старите черници и в детските души. Там по всяка стряка помня, че преди пира-пира вече се рояха хиляди звезди. Бяха тъй наблизко, че ако поискаш, можеш ей така да докоснеш лесно пламъче небесно, само протегни ръка. После вятърно, после вятърно ни завъртя. Нямам си любов, нямам си любов, дойде и тя. И гласа дори, гласа дори е вече нов, по-мъжки си. Спомени невръсни, буди вечерта, но за тях е къса вече паметта. Днес и да усъмна, пак остава тъмна стряхата над мен. И звездите вече мигат надалече с бляса, който е студен. И звездите вече мигат надалече с бляса, който е студен. Ба-ба-да-ба-да-да И звездите вече мигат надалече с бляса, който е студен. И звездите вече мигат надалече с бляса, който е студен. В сърцето нося уличка една. Група Спектрум. Първо искам да ви кажа за това, защото сме заедно в едно студио ли. Защото песента е толкова известна ли. Може би това беше
най-хубавото изпълнение на тази песен, която съм чувала. Не, благодаря ви. И второ, искам да ви кажа какво си помислих, докато ви слушах. Че не си представям никой от вас самостоятелно на сцената. Представям си ви някакси така в група. Екото не надделява ли, дърпа ли ви, иска ли някой от вас да се качи на сцената сам, да си добие славата, да си изяви сам. Не знам защо, аз си ви представям така. Вие, може би, чудесно се допълвате и затова оставате това впечатление. Да, това е, както казахме, понеже се познаваме добре, пеем отдавна заедно и имало е опити за налагане, но не по-скоро като солова изява и кое как точно да стане. Конфликт да. Има винаги в един състав. Да, но той е в така услуга на градивната, това да се върви в някаква посока. Тоест, така не, мисля, че непреодолими някакви конфликти. Не знам, има градивни някакви спорове, някакви дискусии. По отношение на соловите неща, сега, примерно, Боряна много добре се развива като самостоятелна, като солова певица и също като актриса. Особено в сферата на музикалния театър. И също има свой друг проект, Soul, тъй да се каже, в който участва, не знам. Да, имам. Я ще кажа. Но това не заменя по никакъв начин участието в групата, даже подпомага. Какво ви подарихте на Боряна? И тя ще си каже. Какво ви подарихте за рождението? Се грижим за вокалното здраве. Много симпатичен подарък. Инхалатор. Който, да, така те първо, може би в ефира ще обясня точно как да го използвам или не, по-скоро след това. Защото ти дори сега, като го каза, се закашля и напоследък идва на репетиции, пей се закашля често и ние решихме да се погрижим за нейното здраве. Това е страшно мило. Наистина, тук вирусите на никого не прощават. В общи линии непрекъснато се радуваме, когато един е болен, другия е здрав и въобще това е така, като се почна от есента до пролета, е след това нещо. Така че всеки се опитва да полага някакви грижи за себе си, но благодаря, че в случая те така се погрижиха за мен. Но дано не ти се налага все пак да го ползваш често. То дори профилактично може да се ползва сега, да кажем. Добре, сцената на театъра, на музикалния театър, самостоятелен проект. Какъв самостоятелен проект? Сега заинтригувахме слушателите, не може да ни му обясним. Ами, той пак не е съвсем самостоятелен. Имам група, трио, китара, контрабас и аз. Свирим акустичен поп, суинг, френска музика. Френската музика може би ни е така най-разпознаваемата част от репертуара. И така, това е съвсем различен проект от този. Аз не искам да ги съпоставям, не искам да ги сравнявам или да ги конкурирам по някакъв начин. Ние сме на първо място. Абсолютно. Това както и театъра, театъра също ми е голяма страст, така че се опитвам да съчетая нещата, защото всички те така ме изпълват. Наско ни е бил колега, звукорежисьор в радиото. За другите къде са работили, с какво се занимавате, изцяло на музиката ли сте се посветили, Наско, сега е в телевизията, нали така, Наско? Да. Да, наскоро се разделих с радиото, но оставам така с сантимент към него. Дори сега това си говорихме, че идвам тук с приятни чувства и винаги се чувствам добре, когато идвам в сградата. Има нещо в нея. Така е. Аз съм студент трети курс. Нали така? Да, трети курс, хорово дирижиране. Вече не знам. Да, учех преди езици и лингвистика, българска филология, но сърцето ми е в музиката и се насочих натам. И то май на всички ни беше ясно, че това с филологията няма да продължи дълго. Стана така, че продължих просто в музикалната академия и след 2 години ще завърша. Янко? Аз, освен с Спектрум, имам занимание с църковна музика. С Коси пеем в Стария храм Света Петка. Ние сме така, участваме в мъжкия състав или хор на църквата. Моята мечта е да работя изцяло в сферата на музиката с пеяни с групата, но за сега се налага да работя и в сферата на аутсорсинга с езици. Нека да поканим отново нашите слушатели да се обадят на ефирните ни телефони.
да ни кажат техните впечатления от вашата красива музика и да ни кажат и къде и как, с кого ще прекарат новата година, как ще я посрещнат. Така, малко да създадем новогодишно настроение. Казахме по-малко 24 часа, ами по-малко 23 часа. Генерална репетиция направо. Абсолютно. Значи телефоните в студиото ни са 02-963-1565 и 02-93-36-743. Имаме Facebook, там можете да ни пишете или да ни пишете или да ни се обадите по скайпа. Нощен хоризонт, една дума на латиница. Ще бъдем много щастливи, ако направят това и българи от чужбина. Ще има още по-така международно новогодишно настроение. А сега музика. Какво да чуем от музиката, която сте донесли? Сега ще чуем Откритие. Стана дума за така соловите прояви на всеки един от нас. Откритие е една песен, станала известна в изпълнение на Камелия Тодорова преди доста години. Песен отново на Александър Бразицов, която противно на течението сега, за което говорим, а капелната музика, ние направихме с Биг Бенда на Българското национално радио и солист тук е Боряна. Така че ще я чуем в тази светлина. Безкрайно вярвам, че това си ти. Познах те по ръката ти гореща и нищо няма да ни раздели. Познах гласа ти, само той ме гани и обещава радост всеки ден. Пробужда бързо днешните сигнали, заспали някъде дълбоко в мен. Нима възможно е такова щастие, дочувам песни към мечтата ми говори своя глас.
02-963-1565 и 02-933-36-743 са нашите телефони. Има ги и на Фейсбук страницата ни. Пишете ни в Скайпа Нощен хоризонт, една дума на латиница. Група Спектрум. Боряна Йорданова, Наско Кулински, Янко Янков и Константин Бейков са наши гости в студиото на Нощен хоризонт. Слушаме техни изпълнения, пеят тук наживо. Едва ли го усещат обаче слушателите ни, защото е толкова професионално. Трябва да им обясняваме, да им казваме, че пеете сега в момента наживо. Така, за формация Траяна споменахме някои неща. Казахте, че така едва ли не менторски следите техния опит. Пее ли ви се обаче зад граница? Да, много ни се пее и там има общество, тъй да се каже, понеже това е все пак, колкото и да има комерциални капелни групи, все пак това е една ниша дори в световната музика, която е така все още незапълнена и поради това хората, които се занимават с нея, някак си се намират и общуват. И има страшно много фестивали за капелна музика, има публика, има такива групи, които общуват, които правят съвместни проекти, включително от най-големите, от имената, които знаем от преди 40-50 години, те все още работят активно, работят с млади хора и на нас много би ни се искало да така да станем част от тази международна среда и общност от такива хора. Това ви пожелават и нашите слушатели. Чета от Скайпа. Желая много успехи на тези момичета и момчета от групата. Много е трудно, особено в днешно време, когато всичко е пари и то много пари и на никой не му е до изкуство да пробиеш. Още не сме се отърсили от тази чалгаризация и много недоказани певци са на сцената, докато такива като тези от тази групичка можещи момчета и момичета им е трудно да пробият. Дано се упомним и да почнем да ценим наистина доброто и качественото. Успехи през новата година на група Спектрум и повече изяви. Благодарим за тези хубави пожелания. Ами ако дойде голямата сцена, има ли сценична треска? Как се справяте? Имате ли нещо специално, което правите? Ами, всеки път е различно, така малко зависи от настроението ни, от кондицията ни. Така, за нас най-голямата сцена, която сме имали, беше зал 1 на НДК, точно на BG Rock Symphony. Тя май си е най-голямата в България. Ами да, може би Арена, Армец, да. Нали, там сме стигнали още. Дай Боже. Но там зад гърба си имахме голям оркестър и въобще беше една голяма машина, която беше добре смазана, така да се каже. И нямаше как да се сбърка, нямаше притеснение там. Но вие се чувствахте добре в тази машина? Разбира се. Да. Има, вярно е, според мен от скромния ни опит, мога да кажа, че човек пее еднакво и може би се вълнува еднакво, когато пее и пред 50, и пред 500 души, може би пред 5000. Тръпката е винаги така, еднакво присъства винаги. Така че, казахме, че сте получили 2013 година една награда от Националното радио. Много пъти и в ефир, и извън ефир ми казвахте, това се случи заедно с Националното радио. Това благодарение на радиото. Каква е ролята на радиото въобще във вашия път? Ми оказа се не малка, тъй като наградата именно това сътрудничество с радиото като институция и възможността да използваме самата база, ако щеш, да запишем тези песни, да ни акомпанира голям симфоничен оркестър. Това действително дава много на млади изпълнители като нас и е голям шанс, за който ние сме благодарни. И освен всичко дава и невероятно медийно отражение на това, което ние правим реално. Ако не беше това сътрудничество, може би щяхме да пеем само по клубове или по по-малки сцени, които също са хубави и това е също хубава изява, но е друг вид. Тук вече има някаква
така медийна изява и пеем пред много по-широка аудитория. Но вие не сте само интерпретатори на този вид музика или нейни почитатели. Вие сте автори, вие я аранжирате, вие я дирижирате, вие просто преобръщате музиката, правите я дори по-красиво, отколкото е. Какво ще чуем сега? Сега ще чуем Седнало е Джоре. Това е също така една от първите ни обработки, но в така обновен вариант, в изпълнение на настоящия състав на групата квинтет. И това е така една илюстрация на нашия стремеж да съчетаваме джаз и фолклор. Едно изпълнение на живо. Група Спектрум са наши гости. Боряна Йорданова, Наско Кулински, Янко Янков и Константин Бейков. Колко често се събирате да репетирате?
Остава ли ви време, защото чух, че работите на други места? Минимум два пъти седмично. Това е в активния. Е нашия таргет. Да, това е. Наистина имаме активен период, в който спазваме тази честота на срещите. Много често. Но хвърляме, да. Действително имаме и периоди, в които разреждаме и си даваме почивката, и като, както се разбра, всеки един от нас се занимава и с странична дейност и не винаги успяваме, както каза Янко, това е нашата цел, да можем поне два пъти в седмицата да се виждаме, за да поддържаме форма. И не само някои от нас имат и семейство сега, да не крием този факт. Така че, да, Наско е баща на две деца. Да, той каза, че редовно не спи и това е причината. Дежурим, да. Мечтаете ли за слава, за музикална слава? Не може да не ви изкушава славата. Честно казано, чак да ни изкушава. Не, водещ. Етап, не. Да, мечтаем, това не е нещо водещо. Мечтаем да работим. Това е нашата работа. Защото това е нашата сила, това е нашата талант. И можем да дадем най-много чрез музиката. Аз бих казала слава, не по-скоро популярност, защото всеки музикант и артист иска това, което прави, да стига до повече хора. Това е смисъла, не славата сама по себе си. А иска ли ви се повече хора да разбират вашата музика, защото тя е малко или много елитарна? Би било чудесно. Сега не знаем на какво да се надяваме, но нашата цел е до някъде и да образоваме публиката. Тоест, стъпвайки на някакви така чисти, високи музикални и музикантски ценности и критерии, да поднесем в същото време нещо, което е приятно и красиво и лесно за възприемане, за слушане. И това възпитава. Хората имат нужда от хубава музика и това също е наша цел, така, наша мисия, бих казал. За колко време разучавате една нова песен? Колко ви е нужно? Но случвало се и за половин час в екстремни ситуации. Така че... В общи линии зависи, да, от случая, но работим така, че когато някой аранжор, да кажем, от нас е готов с материала, разпращаме ноти и всеки учи вкъщи и гледа какво трябва да пее, разчита парчето и след това вече събираме на репетиция, сглобяваме и всъщност по този начин се получава доста бързо. А на инструменти свирите ли? Да. Мисля, всеки от нас е. Той е задължителна част от музикалното образование. Всеки е минал през пиано. Кой повече, кой по-малко. Тези сме... с повечето могат да кажат. Просто тримата сме и възпитаници на Националната музикална академия. Ние с Янко сме завършили, на кой се му предстои теоретико-композиторски и диригентски факултет. Там задължително се покриват доста дисциплини. Една от които е пиано задължително. Така че това е част от нашето образование. Другите момчета свирят много добре и на китара. Uh-huh. Аз не успях да се науча, но те много добре и работят също с нас, особено с семпли, програми, звукозаписни, доста успешно. Останалите сме по-така с пианото, колкото да си помагаме. Какво предлагате да чуем сега? Ами във връзка с това, което каза Косио, покрай звукорежисурата се занимавам с изработвам разни инструментали, авторски неща. Един малък завой, жанров, една от последните ми песни, в които интересното е, че съм ползвал семпъл вокал на моята дъщеря. Така че сега ще чуете. Тя още няма 2 години, но я накарах да изпее една сричка, която обработих и я вплетох успешно според мен в въпросния инструментал. Парчето се казва Търся теб. Така трепти, не знам как
Изпълнение на Наско от група Spectrum. Това, което чета от агенциите, е, че премиерът в оставка Бойко Борисов е свикал кризисния щаб за защита на населението заради усложнената ситуация в област Бургас. А иначе към момента има достъп до всички граждани в колоната от закъсали автомобили на пътя Бургас-Айтос. И за тях са осигурени места за настаняване. Надяваме се тази криза бързо да бъде разрешена и хората, така да се каже, да се измъкнат от снега, защото идва празник и всички трябва да го очакваме на най-хубавото място, на което можем да се намираме. Вие къде ще посрещнете новата година? Аз в къщи. С малката дъщеря. С семейството, да, и с малкия син, и с съпругата ми. Така, Константин? Ние ще сме, може би, в компания с Янко и с неговата съпруга. Ще видим още. Но така в приятелски кръг. Аз също ще съм с приятеля ми, но още и ние не знаем къде ще бъдем точно, така че може да се озовем на едно и също място, като нищо. Хрумва ми да кажа нещо. Така, половинките на група Spectrum имат много важна роля в живота на групата. И на Наско съпругата също, и на Янко. Всъщност вече основно тя много внимателно
се занимават и така се грижат за нашия звук и са наш, особено на Данчето, Йорданка Неткова, се грижат за нашия звук на живо. Така че дали е семейно или в приятелско обкръжение или колегиално, някакси много вече са примесени нещата, понеже сме приятели в живота, тъй да се каже, извън работата. Не може в края на нашия разговор, понеже сте творци, да не ви задам този традиционен въпрос за бъдещите творчески планове или върху какво работите в момента? Как ще почнете 2017-та? Ами, подготвили сме няколко нови аранжимента и се надяваме на още изяви, като всички изпълнители. Нещо конкретно не сме планирали като участие, въпреки че се очертават, да, последния път календара се оказва... Да, всъщност има няколко така големи участия. Точно ще обявим дати и ще фиксираме, но първо имаме няколко записа, които трябва да направим тук в радиото. Имаме, продължава нашата работа по съвместния проект с група Траяна. Нека издам, че господин Станчо Станчев, който се включи и писа преди малко, е също възпитаник на група Траяна, от учениците на Лиляна Дойчева, и вокална група Траяна Глас, които също вървят по този път. Тоест, в предстоящите ни така ангажименти имаме много работа, освен самостоятелна наша, и с нашите приятели, последователи и съмишленици, които имаме такива в България, които са малко, но ги има. И имаме няколко изяви такива, имаме и самостоятелни проекти предвидени. Само искам да спомена на нашите слушатели, че могат да ни намерят във Facebook, страницата на Spectrum, Spectrum Ensemble, където могат наистина да получават информация за новите ни изяви, концерти, записи и така нататък. Гледаме да публикуваме актуална информация. Ще се радваме на повече последователи там. Знаете ли, след 2 часа в последния част на предаването ще чуем прогнозите на нумеролога Ели Маринова за това каква ще бъде следващата 2017 година. Тя казва, че в годината на червения огнен петел ще има много спортни постижения и тя е много добра за певците, защото петела пее, вика... така излиза напред, шарене, цветене, така че ще бъде много добра година за певците и аз ви пожелавам да я използвате максимално, да вземете от нея всичко, което ви предлага. Благодарим. Искам да пожелаете нещо на нашите слушатели. Сигурна съм, че докоснахте сърцата им с вашето изпълнение. Може би и хората, които са закъсали там на пътя за Бургас, ни служат в момента в колите си и някакси им правим компания в този труден момент и на тези, които пътуват, и на тези, които са вкъщи. Какво да им пожелаем за новата година? Въобще изпращаме една динамична година и това, което казахте и за нумеролозите, действително затваря се някакъв цикъл с края на тая година, тъй като сбора от цифрите на следващата е едно ново начало. Аз пожелавам една по-спокойна година, да гледаме по-ведро на нещата и да ни минава по-леко годината. Да ни минава по-леко. Това е чудесно. Пожелание, Константин. Аз пожелавам, ако има такива хора, които ни слушат сега и дори да не ни слушат, които са в тази ситуация, да се приберат възможно най-бързо при близките си на топло, у дома, където ще посрещнат празниците. Това да е за последно и да се радват само на красиви, така вдъхновителни преживявания. Ние като музиканти се стремим да помагаме за това и сме на среща, когато е нужно. Интересен релеф на страната. В Стара Загора няма сняг, в Бургас има преспи. Къде ще карате новата година, казахте? С кого ще прекарате, казахте? Какво настроение ще имате? Знае се, ще пеете на масата. Не може да не запеете някоя песен, нали така? На нова година има нещо много хубаво. Хората стават единни. Аз пожелавам през цялата година да бъдем това. Да бъдем единни. Българите има нужда да се научим да сме единни. Май това се иска от нас. И в семействата ни, и вече и извън тях също.
Боряна. Ами не знам какво да добавя. Здраве, щастие. Истина, надявам се тази година да е по-оптимистична, по-така... За съжаление, 2016 загубихме много големи артисти, световни музиканти. Надявам се 2017 малко да имаме почивка от такива събития. И така да бъде една успешна година за повечето хора, за всички, ако може, най-добре. Боряна Йорданова, Наско Кулински, Янко Янков и Константин Бейков. Група Спектрум за нас беше истинско удоволствие да се докоснем до вашето творчество, да ни запознаете с музиката, която създавате, изпълнявате, аранжирате, обновявате, давате и втори живот, включително докосвате се до класики, до много неща. Виждаме така, че творчески ви път още в началото, обаче той предстои. Просто таланта се усеща през микрофона, през радиото. Пожелаваме ви кураж. Не е лесна тая борба с сцената въобще в творческата професия. Голяма е конкуренцията. Трудно се пробива, трудно се остава и трудно се издържа. Но пък виждаме, че много любов влагате във вашата музика. И благодаря. Нека това да е пътя ви. Диригента ще го обучите след 2 години. Той ще се дипломира. Ще сте група с диригент. Дали така, Константин? В нашата група има диригенти. Янко също е диригент. Той спомена скромно, но благодарим и благодарим много за подкрепата, защото за един артист няма по-голяма награда от това да види, че има хора, които го подкрепят и които казват: да, давай, можеш. И всички тези поводи да работим с радиото, така, са, всички тези случаи всъщност са повод да си дадем сметка, че това, което правим, има някакво значение. И това е важното за нас. Така че благодарим на всички, които ни подкрепят. Аз вярвам, че Българското национално радио ще стои зад вас и ще ви подава ръка в моменти, в които имате нужда. Важно е наистина да бъдете на сцената с професионалисти, като симфоничния оркестър на Националното радио, например. Това не само дава самочувствие, това просто дава старт в една творческа кариера. Пожелаваме ви повече записи тук в радиото. Как ще завършим? Пожеланието трябва да бъде във вид на песен. Ами, I wish, се казва в тази песен. Бих искал, така преведено грубо на български, едно така класика на Стиви Уондър в малко импровизиран вариант. Нека да я чуем. Days, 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 days